Днес ще има магнитни бури. И няма да работим. Очакват се странни явления. Ето аз, например, имам предчувствие. Всеки момент ще влезе доктор Тобазян. Няма го. Ето. Това трябва да се отбележи. Часа е 7:30, аз съм точно на време в клиниката. 6:30. Някой обърна на часовника. Странно явление. Нали ви казах? Вие за какво си говорите? Днес ще има магнитни бури. И какво? Трябва да се пазим от хвърчащи железни предмети? Аз не вярвам на такива работи. Вие може да не вярвате, обаче аз вярвам в съществуването на такива несъществуващи неща. Да, жена ми, например, никога не знае точно в колко часа ще се прибере и в какво състояние. И моята също. Вие пък не сте женен, доктор Филипов. Като заговорихме за паранормални явления, аз имам предчувствието, че ще влезе доктор Радева. Какво обсъждаме? Вие може да не вярвате, обаче ето аз ще ви прочета. Един мъж лекува с лечебни картини. НК веднага хвърли патериците. Обаче не можа да улучи с тях екстрасенса. Вие! Аз вярвам в съществуването на космическа енергия. Аз пък ще повярвам, когато получа виж от енергото, за да си платя. Колко е странно, обаче много хора дават пари за екстрасенси. Екстрасенси? Пари? Имам идея. Имаме ли свободна стая? Не. Банята? Усмихнати всички в един измислен свят. Мечтаехме за рая, а вместо него ад. Бързаме, тичаме, падаме, смеем се, после се мръщим, а пък погледнем ли, пак сме си същите. Удавени вечно в думи и лица, посрещаме съдбата, не гледаме назад. Вярваме силно в доброто, да бъдем до край денонощно винаги лекари, винаги същите. Да, моля? Не, нямаме екстрасенс. Ало, да. Имаме екстрасенс. Да. Преглежда всеки ден от 3 до 6 следобед. Да, ще ви запиша, разбира се. Да, благодаря. Защо излагахте доктор Тобазян? Не съм излагал. Сега ще видиш. Нали е края на работния ден? О, добър ден, добър ден. Доктор Тобазян. Екстрасенса Феро. Феро. Приятно е. Феро. Приятно е. Феро! Само не ми казвай, че този... Спокойно. Дал съм под наем банята. Ставаше въпрос за помещение, не за баня. Феро, банята също е помещение. Заповядай да видиш. Да, благодаря. Да. Само, че аз не съм теляк. Да, но банята е най-чистия... Ала да видиш, банята много е чиста. Заедно, благодаря. Ще го убия. Ще го убия за $300. Ама ти знаеш ли сега какво ще стане? Какво? Аврамов дом. Какъв дом? Аврамов. Дето влиза като и сакато. На мен пък ми е интересно. Не знам. Абе, докторе, обаче вътре има туалетна чиния. Да, има туалетна чиния, може да използваш за стол. Да. Пациентите да сядат. А може и за масичка. Интересно предложение. Би ли ми помогнал за багаж? Да, разбира се, да. Чакай аз 2 минути. Как
Как ще ходим до туалетна? Ще си направите по часов график, айде. Ще си плащаме по 20 стотинки. Вземи огледалото от масата, обърни се и не ме гледай, защото погледът ми е унищожителен. Наблюдавай ме през огледалото. Името ти започва с Х. Именно, с К. Познаваш ли човек с З? Не. Ти имаш сериозен проблем. Много. Ти си плешив, бе. Оправили сме много хора, ще оправим и теб. Гъста, буйна, гъвкава коса. В събота хващаш влака и заминаваш в Балкана в едно село. Да. Тома! Да, той е абсолютен мошенник. Там ще получиш една отвара от един човек. Ама, човека как ще го позная? Аз Той е брат ми. Между другото, плати ми отварата, ако обичаш. Да. Когато пиеш отварата, за да подейства, да не мислиш за това, че си плешив. Иначе отварата не действа. Абсолютен психопат. Роден политик. И ще ти порасне дълга, гъста, буйна и рунтава коса. Коса, да. Ама И аз... ще можеш да се постригваш спокойно. Какво? Айде стига, бе, братче. И от кога? Да ти кажа. От малък. От малък? И какво? И какво? Ами, Чакай. няма страшно. Ще те оправим. Наистина. Наистина. Тома, искам този мошенник да го изгониш веднага. Добре, разбрах. Айде да чакаме до утре. Имам нещо предвид. Но най-важното е да не мислиш за това, което нямаш. Мисли за това, което имаш, иначе е мислимо. Няма да мисля. Айде сега тръгвай. Между другото, остави, ако обичаш, още 20 лева тук за теб. А какво стана с оне $300 за найема за моята баня в моя апартамент? Те са за нашата клиника. Дай ми тогава $100 назаем до утре. Саша, мисли за това, което имаш, а не за това, което нямаш. Ти нямаш $100, затова не мисли за тях. Алена, какво правиш тук? Феро ми взе всичките пациенти. И аз нямам пациенти. Направо се очудвам колко много хора записах за Феро. Света е пълен с луди. Лудия на $300 си $300, нали? Той не мога да го гледам. Каза, че бил в кома и от тогава му дошла дарбата да лекува. Ако обичате. Какви са тези храсти в тази тенджера? Какво правиш? Правя отвара за болните. Ти знаеш ли първото правило в медицината? Какво? Ако не можеш да помогнеш, не вреди. Браво, много хубаво. Ако продължаваш така, ще изгона заедно с магията ти навън. А взема парите, нали? Взема ги, да. Внимавай, защото ми започва да ми мирише на тежка телесна повреда, момченце. Сашо, дръжме, ще го убия. Доктор, Няма да държа. Бия, дръжме. Няма да държа. Бия. Ти го докарат, ще го убия, го разкарай. Ти го дала тук, бе. Хайде. Ще стане лошо. Тома, имам пациент. Трябва да говорим много важно нещо с теб. Какво? Извинете. Трябва веднага да се преместиш в банята. На Феро му е необходимо повече пространство. Тома, ти за $300 и майка си ще продадеш. Не намесвай мама, моля те. Извинявай.
Добър ден. Добър ден. Какво има? Terhes vagyok 3 hónapja. Hányok, éjszaka fáj a fejem, a gyomrom fáj, ímelyek, teljesen rosszul vagyok. Nem tudok mit kezdeni magammal. Biztos, hogy terhes vagyok, nem tudok mit csinálni. Вие трябва да излезете, а тя трябва да остане. Аз съм и мъж. Ами тогава ти се събличи и се качвай на магарето. Кое аз? Абе, аз искам да присъствам просто на прегледа тук. И аз съм и мъж. До тук тръба ти бяхте мъж. Аз да не съм от... Аз искам да присъствам на прегледа и толкова. Това вече е прекалено. Добре. Кое? Ето ти престилката, ето ти магарето, ето ти моя кабинет. Оставай и си преглеждай колкото искаш, а ние с... излизаме. Доктор, извиня, доктор, аз съм съгласен да чакам на пътника. Габи! Габи? Добре ли си, Габи? Добре ли си? Иска аванс. Не. Значи, че е жива. Защо ме реши на тъмян тук? Феро. Феро. Какво? Гони. Кой гони? Зайци? Дявол. Духове. Не, аз ще го изгоря. Ще го изгоря. Крайно време. Той. 3. 0. 0. В туалетната? 300. 300 пари. 300 долара. Какво? Къде са 300 долара? Похарчихме ги. Ги. Как така сме ги похарчили? Аз не съм ги харчил. А ти? А ти? И тя не ги е харчила. Ами, ние ги похарчихме. Как така ние? Добре, сега няма да ви отдавам обяснение за личния си живот. Айде. Аха. Какво? И заради твоя личен живот сега ще го търпим още 3 месеца. Няма, ще го изгоня. Да. Елена, моля ти се. Елена! Елена! Змия! Там отдолу под леглото! Под леглото! Извади ти, защото ти нямаш семейство, аз имам семейство. Се така ме прекарва! Не, леглото ми идва, честен се! Като каза Сашо, ти да бързо да видиш в твоята стая дали няма под леглото нещо. Ти си за там. Добър ден. Добър ден. Ти си древен египетски жрец. Аз съм електротехник. Ама си бил древен египетски жрец, бе. За това ме боли корема. Аз ще преценя какво те боли. Ти какво искаш да те боли?
Стани, ако обичаш това столче. Да. При много лекари ходих и всички ми казват, нищо ти няма. Не те боли стомах. Говори малко по-тихо, защото се получава... Нали разбираш, нищо не мога да видя. Пречи ми и космическия фон. Значи и вие не можете да ми помогнете. Защо? Ще опитаме с карти. Какво? С карти. Как с карти? Ето сега ще видиш. Нали си спомняш какво е казал другара Сталин? Картите решават всичко. Кадрите решават всичко. Кадрите, защото не е могъл да казва Д за това. Така като те гледам си поп купа. Си пия кович. Дай. Така. Една на гастритчето. Залагай. Паро. Това повече така не може да продължава. Съгласна съм. И освен това, твоя пациент е влязъл малко в моя кабинет. Ама това кабинет е по-широк от моя. Ама ти си имаш и мивка и туалетна. А ти имаш душ. Ема си скъпи, ако искаш. Кой почва първи? Ти. Добре. Добър ден. Какъв ви е проблем според вас? Бременна съм. Писател съм. Писател? Писател, да. Непрекъснато, като пиша, пия. Да. И проблема е, че когато пиша и пия, не мога да си прочета какво съм написал. Разваля ви се почерка. И се налага да пия пак, за да прочета какво съм написал. Моя искрен съвет е просто, ама никога повече да не пиете. Верно ли, докторе? Ама отрасли да спре? Малко жестоко е. Как така никога повече? Ами да не пие? Има Това е- проблеми. това е жив човек. Ами черния му дроб. Добре, сега тя като е бременна от 10 години да забърна повече да какво? Ама тя защо въобще се намесва тук в нашия разговор? Виж какво, не стига, че превеждаме на 3 квадратни метра, 2 кабинета. Това на думата го кажи. Освен това, твой пациент пак е влязъл в моя кабинет. Така ли? Да, разбира се. Това въобще не е вярно. Кое да не е вярно? Не е влязъл в това кабинет. Не, Тук си е човека. тук съм си. Зъб. Какъв е този зъб? Не знам, не съм зъболекар. Виж какво намерих. Какво е това? Не знам. Виж сега с какво намерих. Това е сърничка. Копица от сърничка. Курка, вижте какво намерих. Какво е това? Аз съм му забравила. Чакай. Сега тук. Спомняте ли си как се оправихме последния път с последния проблем? За какво говориш? Професора! И какво професора? Операция Д! Каква е тази операция Д? Какво е това? Не знам какво, ама мога да го правя и с другата ръка. Къде? Трябва да я скрием някъде, където ще има по-голям обхват. Може би да я скрием отдолу. Като я скрием отдолу, ще видим, че не е. Какво? Какво не е? Това не е рентген. Да я скрием в костенурката. Там. Айде. Оп! Така. Оп. Скри. Да я прикрием. Скри. Идеално. Идеално. Сега? Я виж. Нищо не виждам. Защото трябва да се махне капачката. Така. Да, моля. Няма свободни часове за екстрасенса. Добър ден! Вие за какво? За екстрасенс. Няма свободни часове. Трябва. Съжалявам, обаче вижте какво е. Всичко е препълнено. Тук ли преглежда ясновидец? Чакай, ти къде бе?
останалите? Лъпни, знаеш, че сте ролята. Какво правят тия тук, бе? Ролята знаеш, че сте. Знам си, бе, знам, бе. А тези тук всичките са пациенти на оня с антените. Окей. Готова ли си? Yes. Гледайте внимателно. Това виждате ли? Вие? Гледайте сега. Това ще влезе тук. Вие гледайте натам. Томасян, то ще кажеш за коранчето, бе? Айде. А следващия, моля! Добър ден. Добър ден! Заповядайте. Как се казвате? Казвам се Деяна. Деяна? Да, Деяна. Заповядайте, Диана. Качете се, ако обичате, на стола. Внимателно. Да. Диана, какво искате да знаете за бъдещето си? Аз не за мен. За кого? За детето. За детето? Да. Виждам бъдеще. Детето ще учи... Къде? В чужбина. Вие сте в... третия месец. Моля? Шестия. По-надолу малко. Осмия! Точно така, осмия, разбира се, осмия. Нещо за бащата. Виждам бащата в бяло. Фуфри! С сини очи. Точно така, с сини очи. Да? Виждам го. Да. И какво е то? Детето. Да, детето е... Какво е? Детето е... Виждате ли го? Виждам го. Виждате. Виждам го. Вижда се, че го виждам. Да? Гледам така, го виждам. Виждаш го? Дианче, благодарим ти от сърце. Аз наистина се ядосах. Диана! Диана! Дианче, много съжаляваме. Така е, защото ако бях наистина неизлечимо болна, питам те, щях да дойда, да ми вземе парите и да ме ритне, така ли е? Така е. Дианче, много ти благодариме. В момента нямаме пари, но се оправим малко. Абе не ти искам марките, бе. Аз говоря от името на болните. Така ли е? Така е, така е. Ние, болните, имаме нужда от душа, от слушане. Какво е та? Дишай, не дишай, дишай, не дишай. Това не е отношение. Нямаме нужда от любов. Така ли е? Да. От ласка, от разбиране. Това не е. Това е истината. Отношение към нас, към хората, към нещастниците. Така ли е? Така е. Диана! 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 Отървахме се! Отървахме се! Отървахме се. Къде е Томата? Какво стана? Отървахме се. Отървахме се? Само някой да споменал вече думата екстрасенс. Ти го доведе. Отървахме се. Отървахме се. Отървахме се. Сашо. Какво, Дианче? Ела. За парите малко по-късно ще си ги... Той позна. Висок, слаб, със сини очи и малко фъфли. Трети месец.
Дианче, ние от 5 месеца не сме се виждали. И какво значение има това с 2 месеца? Ами, важното е да има любов, отношение, нали? Как ти правиш тези работи, Саша? Чао! Се видим скоро. Иди, добре. Много ми е зле. Спокойно. Едни бели кръгове. Спокойно. Едни тайфуни идват. Саша, спокойно. А може би ни топли вълни идват. Доктор Филип, не знам. Саша, моля ти се. А едни птички. Диши. Чувате ли птичките? Диши. Къде са птички? Там, дай, там горе. Не, там са птички. Саша, моля ти се. Много птички виждам. Саша, моля ти се. Да. Вали се. Вали се. Много сняг вали. Не, че човек дойде. Лена, трябва